Здравейте, кексчета, аз съм Алена на Хапейц и сега се опитам да пиано чалендж, дето пак е измислено, т.е. влиза в поредицата за предизвикателства и трябва, значи, това предизвикателство ще е по-различно. Какво ще я направя? Значи, гледам от тук, в смисъл, избирам си една песен, пускам си я тук на компютъра и се опитвам да я свиря. Добре, така става. Ау, така. Първата песен ще е How Deep Is Your Love. Чакай, има ли звук първата? Еми, майко ми ще умра от страх. Чакай, ще кажа. Не! Чакай. Да. Не мога да гледам всичко. Ауч, ръката ме заболя. Ало. Ау, ръката ми. Не знаете как боли ръката. Ау. Чакай сега. Това значи така, докато е време. Вече не седи само. Ще свиря само напред. Да. Здрастваш. Добре, сега ще видя. Така. Аз съм вече много Чакай сега са само 3. Защото баща ми каза до края на месеца. И до края на месеца да не кем още 7 дена да залага. 750 Не, хора, това не мога просто да го свиря. Мисля, че по едно време бях много добре, ама така. Ами... Коя песен да измеря? О, Линон! Това как ще... Колко зле ще съм... Окей. Чакай, стой. О, не, това ще са адски зле, хора. Чакай сега. Ох, чакай. Добре, махай се. Значи не ми помага. Айма на обачал се. Не, изглежда страшно мълчити. Hello, it's me, сигурно ще е яко. Ох,
От това какво се свири сега? Чакай сега. Да кажем така. Значи тия ще ми трябва. Не! Сега за какво направите? Добре. Това беше от мен, хора, за днес. Надявам се клипа да ви харесва. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се за каналът ми. Не ми харесва така, че... Мълчи ти. Никой не те е питал. Ако искате клип с него, пишете долу в коментарите и харесайте клипа. Това се казва двоен вод, което означава, че се дали 2 гласа, което е да, така. И казвайте какъв искате да е следващия клип. И това. Така беше. Довиждане.